Опитайте тази рецепта и повече не яжте хляб от магазина. В купа с топла вода. Добавете мая, захар, сол, зехтин. Разбъркайте малко. Пресейте брашно и умесете еластично и меко тесто. Поставете тестото в купата, намазана с зехтин. Оставете да втаса 40 минути. Поставете тестото на масата и разрежете наполовина. Оставете да втаса за 10 минути. Поръсете масата с брашно. Сганете тестото няколко пъти към центъра. Поставете тестото в пликове за печене. Поръсете с брашно. Оставете да втаса 35 минути. Разрежете тестото отгоре. Завържете пликовете за печене. Изпечете хляба за 35 минути. В купа с масло. Добавете крема сирене. Настърган пармезан. Счукан чесън. Сушен магданоз. Разбийте до хомогенизиране. Примамливият и успокояващ аромат на прясна изпечен хляб ни напомня за дома, за дните изпълнени със спокойствие в детството, за времето прекарано със семейството, със смях и скъпи хора около масата.